След решението на Прищина да увеличи митата на сръбските стоки до 100%, представители на косовските сърби пристигнаха в Белград при президента Александър Вучич, който им каза, че няма да бъдат оставени на произвола. Това съобщава Белградското радио Б92. Приготвили сме нещо за вас, да ви покажем какво можем да направим като държава при ограничените ни възможности, особено след установяването на граничните пунктове при Яринне, Иран и Лук през 2011 година. Няма нужда да повтарям, че няма да бъдете оставени на нечия милост, каза Вучич на косовските сърби. Призоваваме за мир и компромис, което е единственото ни решение, но се страхувам, че те не разбраха това или осъзнаха, че това е наша слабост, обясни сръбския президент, визирайки Прищина, уточнява Фокус. Заради вас и нас, заради цялата Сърбия, ние трябва да запазим мира. Те ще се опитат да ни въвлекат в конфликти и провокации и за това вие трябва да бъдете внимателни. Трябва да се държим заедно и да се борим с всички мирни и споделени възможности срещу това, подчерта сръбския президент и добави. Вярвам, че дори няма да си помислят да започнат да използват насилие и да започнат да убиват хората ни, защото ние няма да им позволим да го направят. Имаме информация за придвижване на албански отряди от базата Белведере и Врело към Северно Косово, заяви Вучич. Възможно е те да се придвижват, за да поемат контрола над язовира газивода, да покажат мускули и да контролират зелените преходи на север, за да попречат на внасянето на всеки товар. Ще следим и тази ситуация и ще ви информираме, ако има някаква промяна, добави той. В отговор на думите на косовския премиер Рамуш Харадинай, че митата няма да бъдат намалени, докато Сърбия не признае Косово, Вучич отсече, че това няма да се случи. Това мнение на Харадинай ни поставя в ужасяваща позиция, констатира държавния глава, като отбеляза също, че тя говори за това, че другите големи сили стоят зад действията на Прищина и се правят на ударени, защото Харадинай не е измислил това сам. Някой от вас го знаят добре, каза Вучич на косовските сърби. И вие знаете, че той не е измислил това сам. Или ще свалим правителството в Белград, или те ще трябва да ни признаят. Това не е излязло от неговата глава. Той го прочете, уверен е Вучич. Той предупреди. Ние трябва да се приготвим за дълга и трудна битка, защото няма да признаем независимостта на Косово пред него. Вучич коментира и публичното горение на сръбски стоки в Косово, като заяви, това е най-лошият вид нацизъм. Преди това пък министър-председателят на Косово Рамуш Харадинай заяви пред парламента в Прищина, че наложените мита от 100% върху сръбските стоки ще останат в сила, докато Белград не признае Косово, предаде държавната радио и телевизия Косово. В рамките на нашите правомощия ние ще използваме всички права, които имаме, ще уважаваме себе си и тези, които ни уважават. Утвърдените мерки ще са перманентни, докато Сърбия не ни признае. Не е добре за Косово да страда, докато не бъде призната независимостта му, заяви Харадинай. По неговите думи е невъзможно да бъде постигнато международно споразумение за взаимно признаване със сегашното отношение на Сърбия. Министър-председателят поиска от бизнеса да не се увеличава цените, защото такива решения ще доведат до много проблеми за него и Косово.